Четвърти кръг от българският рали шампионат Стари столици 2012. До този момент в шампионата изминаха 3 състезания – Средна гора, Рали България, Рали Твърдица, като от тях 2 победи има Димитър Илиев и 1 за Петър Гьошев. След като Митко отпадна в Твърдица, интригата в шампионата започна. Гьошев излезе начело с 81 точки, следвано от Димитър Илиев с 76 точки, Крум Дончев с 73 и Пламен Стайков с 47 точки. На старта в Шумен застанаха 24 екипажа, което е рекордно за последните 2 години. Още от самото начало стана ясно, че ще има сериозна битка по общо 97-те състезателни километра. За първото място се бореха Димитър Илиев, Петър Гьошев, Крум Дончев, всички с Супер 2000 автомобили, Пламен Стайков с Mitsubishi Lancer EO9, Мартин Сорилов, Игнат Исаев, който се завърна след почти 2-годишно отсъствие, и Георги Василев, всички с Mitsubishi Lancer. На детелината в Шумен най-бърз по трасето беше Димитър Илиев, но това беше и единствената спечелена отсечка от Митко край Шумен. Пламен Стайков постепенно трупаше преднина пред Митко, като в края на първия ден преднината му беше секунда и 6 десети. Петър Гьошев спечели най-бързите отсечки, а именно Велики Преслав и язовир Тича. Средната скорост, която постигна Пепе на скоростна отсечка номер 7, язовир Тича, е 133 км в час.
Мартин Сорилов коментира участието си така: за мен ралито не тръгна добре още от самото начало. На детелината допуснах 2 сериозни грешки, които ми костваха ценно време, но истинските проблеми дойдоха във втория етап, когато счупихме заден диференциал. Докато го сменяхме в сервиза, забелязахме, че корпуса на средния диференциал се е спукал и е било въпрос на време и той да се счупи. Затова сменихме и него и на следващия ден тръгнахме по супер рали. Още на първата отсечка за деня се появи прекъсване в мотора, губехме налягане на турбото. Прекъсването постепенно се усили по време на етапите до Върбица и обратно до Шумен. На пивовара тръгнах с единствената идея да спечеля оставащите 4 етапа около Шумен, след което състезанието за мен вече беше практически свършило. За съжаление допуснах грешка на разклона за Новосел, завъртях се и леко влязох в канавката. Продължих, но явно се разконцентрирах и 2-3 км след това допуснах втора фатална грешка, при която с доста висока скорост излязох от трасето и добре, че имахме късмет да се отървем без сериозни поражения. 7 бяха конкурентите в клас N9, където също се заформи сериозна битка. 6 от 7-те автомобила са Citroen Saxo. Началото поведе Станимир Стоянов, който направи разлика от 15 секунди пред Стефан Желязков и Христо Атанасов. През втория ден Христо Атанасов навакса още на бързия етап Велики Преслав, като намали разликата до 3,9 секунди, а на скоростна отсечка Върбица водеше в класа си с аванс от 9 секунди. Ето и коментара на Антон Титов за състезанието. Ние реално отидохме с нагласата не да се борим, а да опознаваме и свикваме с автомобила. Не се влияехме от времената, сравнявахме се с времената на Тихомир и Емил Денев, за да разберем дали работим в правилната посока. Изкарахме цялото състезание с едно безопасно, но бързо темпо и нямахме никакви напрегнати ситуации. Подобрихме времената на вторите минавания на шуменските отсечки. Доволни сме от участието си.
Няма ли чакам, ако дойдат, като слушат, яли. До края на надпреварата Пламен Стайков не остави шанс на конкурентите, като спечели всички отсечки с изключение на Велики Преслав и язовир Тича. Правим мотора, правим почта. Ето и коментара на Христо Атанасов за провелото си състезание. Още след старта на първия етап започнахме адаптация след новите настройки на автомобила от към спирачки и електроника. След детелината в прехода усетих, че имаме проблем с алтернатора и съответно акумулатора започна да пада. Наложи се да бутаме автомобила да запали на скорост след часова контрола на сервизния парк, където не се разрешава чужда помощ. Колата запали на магия. Слабото време на скоростна отсечка номер 2 Арда 6 се дължеше на вдървения волан вследствие на проблеми с динамото. На скоростна отсечка номер 3 Моста карахме с резерви. През втория ден проблема беше отстранен и всичко дойде на място. Тотална доминация. Още след старта на пивовара 1 усетих, че автомобила губи мощност във високите обороти.
а просто трябваше да завършим състезанието. Благодаря на механиците и на всички наши фенове за подкрепата. Рали Пулс прави сравнение на втория завой на скоростна отсечка Пивовара 2. При сравнението, при използване на различни траектории, в завоя разликата във времената е 2/10. Най-бърз в завоя е Пламен Стайков и Димитър Илиев, Петър Гьошев изостава с 1/10, а Крум Дончев с 2/10. Станимир Стоянов допусна сериозна грешка още на първия завой на скоростен етап Пивовара 1. За щастие се размина на сантиметри от удар с спрял край трасето автомобил. Станимир остана втори в класа си на 23 секунди и 3 след победителя Христо Атанасов от Bull Trans Rally Team. Третия е Стефан Желязков. Общо 17 екипажа завършиха, като победител стана Пламен Стайков за втори път в кариерата си след победа на Рали Твърдица през 2009 година. Второто място остана за Димитър Илиев на 16 секунди и 8 от победителя. Третия е Петър Гьошев на 37 секунди и 8. Крум Дончев остана четвърти на повече от минута и 14 секунди изоставане. Първи при автомобилите с един двигателен мост завърши Тихомир Стратиев на 5-то място, следван от Антон Титов на 6-та позиция. При генералното класиране, което се остава неофициално, Димитър Илиев измести Петър Гьошев от първото място. Митко има 103 точки, докато Пепи с една по-малко 102. Трети в класирането е Крум Дончев с 89 точки, а Пламен Стайков остава четвърти с 84 точки, но с много големи шансове да се пребори за титлата в оставащите два кръга от шампионата. Предстои Рали Сливен, част от интерконтиненталния Рали Чалендж, 11-ти кръг и 5-ти кръг от българският Рали шампионат.
Още видеа предстоят в сайта на rallypulse.com.